Коледа наближава. Готови ли сте да създадете незабравими спомени с прекрасни дрежки за вашето дете? Представяме ви нашата коледна колекция за бебета и деца. Перфектното съчетание на празничен стил и комфорт. Всяко облекло е създадено да превърне вашето маниче в звездата на празничния сезон. Персонализираните коледни дрежки с името на детето добавят личен и уникален штрих, правейки празника още по-специален. От красиви роклички и стилни комплекти до изключителни персонализирани сетове. Всички те са идеални за коледни фотосесии или семейни празненства. Висококачествени материи, специално подбрани, за да осигурят максимален комфорт и топлина през зимните дни. Искате уникален подарък? Нашите персонализирани дрежки носят празничната магия и са перфектният избор за всеки, който иска да впечатли с нещо наистина специално. Не пропускайте да направите тази Коледа незабравима. Поръчайте сега от bgdrежки.com.